хора, аз съм Иска и Епи в днешкащото видео. Ще играем Need for Speed Heat, епизод 3. Може да се абонирате, да оставите по едно лайк, че напишете дали харесва това, което правя. А пък ако не ви харесва, просто палец надолу. Но днес ще събираме пари за нови двигатели, глупости. Че си трябва BMW-то да се апгрейдва. Мисля, скоро и козметично да го оправим малко, защото направо повършам кръв като го гледам. Мисля, не е толкова лошо, не. Мисля, ако ми имаш всички живот, направо ще го спукам от кара, няма... Тец... Ей, първо си такова, мъкве. Аз 135 коня съм, нещо ново. О, 11 бун. А, той е... Абе, какво 11 е бут? Але, това ще е. I've set up one of those practice races in here. Удриват. Мишката е топ. Ало, шефе. Уидватко. Дай му жега, дай. После кефите всички, аре давай гледайте. Майко, това ще уникално. Но ми хареса топ дрифт. Топ дрифт акис. Завърчета. Блин, мой бъде дрифтът. А стих. Добре, мать добро. Дома на въпо твой. Трябваше да е дрифта, няма проблеми. Да, може да е само. Айдус! Похоже си, да, харесвам. Цъкни на Сирус сам, сега като следих с тайричка, бе. Топ игра това, Сирус самката. Май, колко ги искам игра. Колко по екстрен правим. Араус, мачкай. Бе, добре, това сте знае, хареса ми. Да, да, да. What the fuck?
А марка табата май... Добре, добре, добре. Оп. Да, може га. Ако е потрошена колишката бременството, няма проблеми, топ. Товато няма пълно отново, може да се абонирате, достатък пълно лайк, че да коментирате ли харесва това като правя. Благодаря. Дай му жега. И сега. Майко, он не так есть. Давай ему жега. Не, това ще отвратително влизам. Коментирам дори. А то на пашката е луд. Това пече по нези направим. Ай, ус! Лесно ми е, бе! Удри! Някакво остане! Дай ми! Дай секунди! Ара, бате! Ние сме, дай му жега.
подогревате. Мръсна жена. Да, мръсна вече. Аре, бе, набери, бе, ут. Абе, защо не бъдам ут? Майко, не. Не, бе, брат, просто не е чека порта, бе. А фак, не ги прав ключи. Много ще направим, имаме много сбава. Много готина яричка. Добре, взехме ми това състезание. Да не казвам само една дума, че накрая ще загубя. Много искам да... Мисля, направим описано създание, като им голова на куличката и я приключваме. И всъщност... Абе... Мисля, че мога да имам... тако... Знам също... Какво написа? Нямаме? Това няма ми стигна на схема, ако не. Как пак крише ми стигна и пада, брат? Дига ми 25 ли, бе, братле? Брат ли, какво мисля, хоме? Това ще бъде от епизодчето. Няма какво остане. Може да се абонирате, да оставите по-новече, ако ви е харесало, напишете коментар. А пак ако ви е харесало,
Свободно можете сте дизлайките на и странете от моя канал, смисъл. На мен не ми е проблем да не ме гледате на миличите. Всеки, който ме хейти, ми е назад. Хейтер е най-голяма фана, който... Така че... Да. Чао, чао.